Мостът над река Равадиновска е един от приоритетните инфраструктурни обекти на община Созопол за тази година. Съоръжението се намира на отсечката, която свързва село Равадиново с пътя Бургас-Созопол и е важна част от общинската пътна мрежа. В момента тук се извършва усилена строителна дейност. Докато тя приключи, местните хора ще ползват алтернативен път през местността Кокубаир. Причината за ремонта на този участък е факта, че при обилни валежи река Равадинска, следствие на това, че водостока, който беше тук, имаше малка пропускливост и обикновено заливаше пътя и го правеше непроходим. Село Равадиново има още два достъпа. Един от към село Веселие и други от към Кокубаир, дясно на мен. Към настоящия момент основно се използват те двата и най-вече този от към Кокубаир. Ние стабилизирахме, тъй като и той беше в много лошо състояние, го стабилизирахме така, но малко не може да направим веднага такъв голям ремонт. И когато приключим този ремонт, вече се насочим погледа и нататък. Искам да кажа, че този ремонт би трябвало да приключи в рамките на около 4 месеца. Тоест през месец май най-късно трябва да е готово. Естествено, ако всичко е наред и всичко е такова, каквото го мислиме, то обикновено никога не става така. Както сега при днес ми докладваха, че е установено, че твърдата почва, която трябва да лягат фундаменти, е доста по-навътре в земята, отколкото предвижданията ни, но ще ни забави с няколко дни примерно това нещо, но не е фатално. Така или иначе, този мост ще бъде една добра придобивка за жителите на село Равадиново и ще гарантираме по този начин, че този път никога повече няма да бъде наводняван. Общата стойност на ремонта е малко над 700 000 лева, като голяма част от средствата са осигурени от фонда бедствия и аварии. Трябва да отбележа тук, за да е ясно на вашите зрители, че се прави цяло ново мостово съоръжение, не е водосток. Защото ние преди две години, когато стана голямото наводнение, мислихме да подменяме тръбите, да пак водосток. Стойността му беше тогава 200 и няколко хиляди лева. Обаче специалистите, които работиха на терен, установиха и бяха категорични, че трябва да се направи мостово съоръжение, за да се реши въпроса веднъж завинаги, а не през година-две да се прави по нещо. Така че осигурили сме финансирането и по този начин ще направим днес на един добър мост. Пътят тук пострада при обилните дъждове през януари 2021 година. Тогава дни наред село Равадиново остана изолирано от света. Новият мост ще бъде готов до началото на летния сезон.